Напи, Не спи, на. Ai, mas peperuda tinha na cama. Пипирудо, Пипирудо, страх ли те от светлото, Пипирудо, страх ли те от камерата, Пипирудо, Пипирудо, кажи здравей, Пипирудо. Хочи-сан. Учи-сан. Не бе, човек. Peperuda doesn't fuck it. Пипирудо doesn't care. Та-та-та-та-та-та-тарарам. Doesn't fuck it. Doesn't fucking care, пеперудата. Doesn't fucking care, пипирудата, защото ние хиксетата пътуваме напред, напред и нагоре. С много мед в раниците. И хич на път да сме и носи щастие. Е, Ти беше на хаосовите. Или тия с кнемпарма. Имче! къдя? Няма да пуши цигара. Ще пушава, човек, но се опитах да направим още един фристайл. Чака, вау. Чака. Ма не, тут трябва да ни дойде момента инстинкти. Евно.